Давам думата за един също продължителен, така интересен доклад в изследователска гледна точка на Спаска Миховска, която отново ще ни говори за здравето и ще ни представи принципите за това лечение според учителя. Читам да не го държа в ръка, може да се нагласи. Значи, моя доклад ще се нарича «Принципи на лекуването според духовната наука». Лекуването е велик хуманистичен акт. Но за да изпълни то своето истинско предназначение, трябва да се познава сложната същност на човека. Тези знания за сега са достъпни единствено на окултната наука, която знае, че човешкият организъм не съставлява само едно физическо тяло, а че то е свързано и обусловено от фини духовни тела. Тя познава и тяхното взаимодействие, както и значението на вътрешния духовен живот върху хармоничното или дисхармоничното им съществуване. Целта на това изследване е да разгледа как обяснява причините за болестите духовната наука, по-точно как те са засегнати в словото на учителя Петър Дънов. Само по този начин човечеството ще знае как да реагира на отделно заболяване, за да се намери пътят на правилното лекуване. Разглеждайки лекциите и беседите на учителя, формулирахме няколко от принципите, които според нас определят хода и същността на лекуването. Първо, лекуването, което прилага учителя, е предимно енергийно. То въздейства на болните с помощта на електричеството и магнетизма, които носи в себе си всеки човек. Това значи, че учителя лекува предимно фините тела на човека, които са енергийни по своята същност. Второ, лекуването на тялото трябва да се провежда едновременно с душевното лекуване, т.е. с трансформацията, с изчистването във фините тела, етерно, астрално и умствено. То трябва да става едновременно и с осъзнаването на причините за заболяването. Трето, ако липсва трансформация във фините тела, която да премахне дисхармонията, това се проявява като болест във физическото тяло. Болестта в такъв случай трябва да премине през физическото тяло, за да се изчистят фините тела. Пътят и на болестта, и на чистенето тогава е от фините тела към вътрешните органи, до кожата и дерматологичните проблеми. Четвърто. Болестта върви отвътре, навън и отгоре надолу. Същото правило важи и за лекуването. Ако лекуването става само на определен по-долен етап от посочената верига, без да се засегне причината в по-горните пластове, се спира пътят на изчистването на сложния човешки организъм. В първия раздел на моето изследване засягам причините за заболяванията според учителя Петър Дънов. Вие всички четете словото и знаете, че той е дал... Посочил е причините за десетки болести и за това аз няма да ги чета сега в момента. Извадила съм някой в моя доклад, но понеже стана по-дълъг, отколкото разрешава времето тук да се изложи, сега няма да ги чета. Причината за болестите е нечистотата, но това се отнася не само до физическата, а предимно до духовната нечистота. Първата причина за болестта е духовна. Заболяванията са причинени от погрешките, които е допуснал човека. В основата на всички болести е липсата на морална чистота, на добродетелите и неспазването на законите на природата и на божествения свят. Учителя в словото си споменава за редица болести и за конкретните духовни причини, които са ги предизвикали. Причина за болестите е отслабването на жизнената енергия на човека. Това отново се дължи на недоимъка на вяра, на воля и устойчивост. Следващия раздел включва методите на лекуване, използвани от учителя и от духовната наука. Те също са посочени конкретно в пълния вариант на доклада.
Лекуването според учителя означава да се възстанови хармонията в човека и правилната му връзка с природата и с Бога. Това става чрез изграждането на добродетелите в него. Първият велик лечител е природата. Учителя много добре познава нейните методи и затова често препоръчва на болните да се лекуват чрез пиене на вряла вода, сгладуване, за слънчеви въздушни бани и други. Повечето от тези методи всъщност целят промяна на енергийното състояние на организма на болния и влияние върху него чрез силата на магнетизма и електричеството. Свързването с енергиите на природата цели да се предизвика движение и в енергиите на човека и така да се даде тласък за изцеление. Най-важният метод за лекуване е поправянето на погрешките, защото те именно са предизвикали болестта и дисхармонията, която причиняват в тялото. Тоест, средството за лекуване е възстановяването или изграждането на добродетелите. Според учителя, причината за всички болести се крие в чувствения и психическия живот на човека. Щом изправи погрешките на чувствения и на психическия си живот, човек изправя и последствията на причините. Най-могъщата сила в това отношение е любовта. При духовното лекуване човек трябва да се върне чрез ума си в съзнанието си там, където е направил погрешката и да я поправи, а след това да води чист и свят живот. Тогава ще се излекува. Духовното лекуване цели постигане на единство на съзнанието. Тогава ще се свържем с едно по-висше съзнание. Затова, според учителя, панацеята за лекуването на всички болести са любовта и мъдростта. Лекарите, според учителя, лекуват болните повече с магнетичната сила в себе си. Значението на лекарствата е да събудят скритите сили на организма и да им дадат тласък. Цитирам. Вземете хомеопатията и алопатията. Какъв е принципът, който съзнават? Че в човешкия организъм има жизнена сила, която по някой път е мързелива, не работи. За да я заставят да работи, ще внесат известни отрови, а за да изхвърли навън отровите, ще се възбуди да работи. Алопатите казват, действията трябва да бъдат силни, хомеопатите казват, причината трябва да е много слаба. Но всички съзнават, че тази сила трябва да се събуди. По същия начин лекува и Христос. Учителя загатва и за движението на болестите. Те са позиционирани на няколко места. Зараждат се в духовните тела, а се проявяват в физическото. Пак според учителя болестта трябва да се мести, за да се излекува. Организмът сам е настроен да се изчиства чрез движението на болестите, т.е. на нечистата материя. Болестта се стреми да излезе навън от тялото. Почти всички дерматологични проблеми, които ние приемаме за болести, са всъщност стремеж на болната материя да излезе от организма. Цириите, бенките, обривите, различните петна и екземи по тялото са всъщност негови опити да се изчисти. На друго място учителя казва, цитирам, причината може да е някъде в умствения свят, който е далеч по отношение на физическия. За да го измениш, непременно трябва да стане пак едно връщане в умствения свят, т.е. лекуването трябва да започне отгоре. Някои съвременни болести в светлината на духовната наука. Предмет на нашите размисли е да търсим причината за някои нелечими съвременни болести в светлината на изложените по-горе твърдения на учителя. Такива са спин и туморите. Те са свързани с сериозни нарушения на добродетелите и дори с наличието на пороци. Според статистиките, спин се появява в началото на 20 век, а сега се превръща вече в пандемия. През 2007 година са регистрирани 33,2 милиона болни, а годишно от тази болест умират 2,1 милион, а действителният брой е винаги значително по-голям. Болестта се предава главно по полов път и чрез кръвта. Днешното човечество има много безотговорно и неосъзнато отношение към секса и не познава неговата същност. Сексуалността е създадена според божествения промисъл като средство за възпроизвеждане на рода.
Но учителя казва, че преди грехопадението планът за размножаването на хората е бил друг. Слизането си в материята, човечеството е възприело нещо неприсъщо на неговата еволюция и от това проистичат вече различни погрешки в отношението към сексуалността. Според нас, това бързо развитие на спин е следствие на сексуалната революция от 60-те години на 20 век. Тя се характеризира с неконтролируеми сексуални връзки, с радикална промяна, касаеща поведението и мисленето, свързани с сексуалната ориентация. Появяват се движения за свободна любов, хипикултурата, феминизмът, протестите за защита на гей правата, променя се отношението към семейството, коренно и дръзко се променя модата. Човечеството отдавна е превърнало секса от средство за възпроизводство в източник на непрекъснати удоволствия, които в последно време достигат до изродени прояви и форми, като хомосексуализъм, инцест, борба за признаване на несъществуващи в природата богове и други. Тези критични пледоари срещу днешните сексуални практики не са породени от някаква носталгия към пуританския морал, от остаряло разбиране за греховност, а от убеждението, че прекаленото практикуване на секса препятства на еволюцията на човешкото съзнание. И учителя, когато е събирал учениците за младежкия окултен клас, е искал те да не са женени. Целта на човешката еволюция е човекът да издигне енергиите по гръбначния стълб от долните чакри, свързани с животинската същност на хората, към горните, изграждащи духовната им същност. Сексът и прекаленото му практикуване превъзбуждат втората чакра и задържат и дори свалят енергията към него. Точно по този начин те се превръщат в спирачка на еволюцията на съзнанието към духовността. Разбира се, отказването от секса не трябва да бъде бързо и насилствено, защото това предизвиква други деформации в човешкото съзнание. Обаче вековната еволюция на човека би трябвало да е изградила съзнателно, дисциплинирано отношение към тези практики. В това отношение животинското царство спазва по-точно закона на природата. Животните имат точно определена цикличност, в която осъществяват сексуалният акт за възпроизводство. А хората са изоставили всякакъв ред, като се превърнали секса в източник на нескончаемо удоволствие. Затова природата започва да ги наказва чрез болестите и чрез създаването на лоша карма. Учителя многократно казва, че сегашния век е време на ускорено разчистване на кармата. Затова е обяснима появата на тази страшна болест, спин, свързана с грешките на човечеството по отношение на сексуалността. Другата страшна съвременна болест е туморът. Ето как определя учителя причините за нейното появяване. Цитирам. Много болести се дължат именно на индивидуализирането на някои от клетките на човешкия организъм. Следователно, когато клетките на човешкия организъм решат да живеят самостоятелно, далече от живота на цялото, те се групират в известни области на организма, дето образуват свое собствено тяло. Тези израстъци в организма на човека са наречени от учените тумори. Те живеят за сметка на целия организъм и се хранят от неговите сокове. Край на цитата. Целта на човешката еволюция е възвръщането към божественото цяло, сливането със съзнанието на Бога. Слизането си в материята човекът е започнал да изгражда самосъзнанието, но това вероятно има определена естествена мярка и не трябва да достига до такава крайност, която да доведе хората до егоистично обособяване, което се изразява в крайно отделяне на егото. То пречи на движението на съзнанието към обединяване навътре, към Бога, на приближаването към Него. Бог е центърът, егото е периферията. Ако нещо в периферията пречи и спъва приближаването към центъра, значи то забавя и препятства на божествения план за движение на съзнанието навътре. А точно това е посоката на неговата еволюция. Причината за туморите, както я определя учителя, е обособяването на клетките в организма, т.е. желанието им да живеят сами за себе си. Длъжни сме да разгледаме това явление в неговия по-широк смисъл. То всъщност се заключва
на едно ниво, се включва на едно ниво на проявление според един от принципите на херметизма. Каквото горе, това е и долу. Горе е макрокосмосът, долу е микрокосмосът, в който е и човекът. Понятията горе и долу могат да се заменят с техни синоними. Горе е голямото, общото, духовното, долу е малкото, единичното, материалното. В този аспект стремежът на клетките към обособяване е импулс за отделяне от общото, разбирано като един организъм, но и като общо съзнание, докато в скалата на градацията се достигне до отделено от целокупното божествено съзнание. Това противоречи на еволюционната степен, до която трябва да е достигнало развитието на човешкото съзнание днес, към живот в колектива, в братството и за братството на всеобщото движение от периферията към центъра, т.е. към Бога. Отварянето на тайната окултна наука към широк кръг от хора, а учителя с откриването на своята школа заявява, че целта й е точно такава, както и някои прояви на обществено-политическия живот недвусмислено показват, че човечеството се намира точно в такъв етап на развитие. Обединяването на големи групи хора и на цели народи във всякакви съюзи, федерации и братства всъщност отразява движението на съзнанието и неговия стремеж към единение в цялото, крайната цел на което е сливането му в Бога. Така че причините за тази деформация, която учителя нарича тумори, е много по-дълбоко, отколкото предполага обикновеният човек, разглеждайки я просто като болест. Това всъщност е силно изразен негативен процес на обърканата посока и на неправилното движение, което се противопоставя на всеобщата цел не само на цивилизацията, но и на развитието на космическото съзнание и на волята Божия. Човекът трябва да осъзнае тази своя грешка на всички нива на своя живот, и в обикновения бит, и в обществените взаимоотношения, и в идеите си. Противопоставили се на цялото и на общото, човекът причинява деформации във всички светове, в които работи, а също и в обществото и в себе си. В крайна сметка това предизвиква болести в обществото и в собственото му тяло. Какво е обособяване? Единицата да иска да наложи своите желания, възгледи, идеи и разбирания за света, без да може правилно да осмисли и разбере всеобщата тенденция и цел. И в крайна сметка да предизвика разединение, а не обединение. Обособяването, доведено до своята крайност, е деформация на егото. То не трябва да се заменя с понятието индивидуализация, което показва етап от постигане на самосъзнанието. Обособяването е негова изродена крайна форма, която кара егото да мисли егоистично само за себе си, да търси само своето право и да определя само себе си като фактор на великия живот. Затова и болестта, предизвикана от обособяването, може да бъде победена само с осъзнаването на тази деформация и с трансформирането й в път на работа за общото. Обособяването е позиция на отделянето от цялото, то е утвърждаване на себето извън божественото, защото центърът се измества към отделното проявление и към значимостта на аза. Учителя обяснява това със съвсем прости думи. Цитирам. Някои клетки в известен ут от организма така се изопачават, така се индивидуализират, че искат да образуват съвсем самостоятелен орган, свое особено тяло. И погледнете, ту в мозъка, ту в стомаха, ту в някой друг орган се образува някакъв тумор. Туморите са болест на егоизма и алчността, на желанието да живееш за чужда сметка. Да живееш за сметка на друг според учителя не означава само да му вземеш имота или парите. Това явление има своите измерения и в емоционален, и в родствен план. Учителя казва, че това най-общо означава да отнемеш или накърниш условията за живот и за развитие на някого, които провидението му е отредило. Точно в този си вид явлението е разпространено в доста голяма степен, както в семейството, така и в обществото. За да се победят всички болести, които са предизвикани от погрешките на човека, на първо място той трябва да извърши дълбока вътрешна трансформация. Какво представлява вътрешната трансформация? Осъзнаване на грешката,
на нарушението на Божествения закон. А това е началото на нейното изправяне. Защото по този начин се извършва промяна на енергийното ниво и материята на духовните тела затрептяват веднага с нова вибрация. Това постепенно се отразява на целия човешки организъм, достига до физическото му тяло, където се регистрира процес на оздравяване. Голяма е ролята на духовната наука за трансформацията на деформациите в човека, затова тя трябва да върви не просто редно с лекуването и медицината, а една крачка преди тях. Само духовната наука може да помогне на човека да разбере защо се е разболял и как може да се излекува. Една от концепциите на този доклад е, че ако липсва трансформация в фините тела, която да премахне дисхармонията, това се проявява като болест в физическото тяло. И болестта в такъв случай трябва да премине през физическото тяло, за да се изчистят фините тела. Пътят и на болестта, и на чистенето тогава е от фините тела към вътрешните органи, до кожата и дерматологичните проблеми. Когато има деформация в фините тела, която не се премахва, тя постепенно засяга определен вътрешен орган в физическото тяло, с който е свързано съответното фино тяло и той заболява. Органите пък се стремят да се изчистят, като изхвърлят болестта през порите към кожата и така се явяват дерматологичните проблеми. Болестта върви отвътре навън и отгоре надолу, а понятията вътре и горе са синоними, както и навън и надолу. Същото правило важи и за лекуването. Според нас стремежът на организма е болестта, т.е. нечистотата или дисхармонията, да остане в физическото тяло, за да могат духовните или фините тела да се освободят от нея, защото те оказват по-голямо въздействие върху онази същност, която преминава в следващото прераждане, кодирана в ДНК на човека. Физическото тяло умира, то се съблича и освобождава енергийната същност на човека или неговото съзнание. Ако деформацията не премине в физическото тяло, а остане в духовните, те няма да се изчистят и дисхармонията се пренася в следващото прераждане отново като болест. За невидимия свят физическото тяло е най-вече една дреха, която се облича само за определено прераждане, а после трябва да се съблече, като остави в духовните тела кодовете на своите опитности. И то не трябва да препятства в това отношение на общия възход на човешкото съзнание. Това е много важно за осъзнаване на процеса на лекуването. Ако то става само на определен по-долен етап от посочената верига, т.е. само на физическото тяло, без да се засегне причината в по-горните пластове, се спира пътят на изчистването на сложния човешки организъм. Учителя казва, че сега е времето на ускореното разчистване на натрупаната карма на човечеството. Всичко деформирано трябва да се изчисти, а което не може да се изчисти само, преминава през етап на някакво разрушаване. Според нас, подобно нещо става с болестите, които днес не могат да се лекуват. Знаем, че всяко голямо откритие в човешката цивилизация е импулсирано и оплодено от невидимия свят. Защо тогава той не помогне на хората да открият лек за тези страшни болести, които предизвикват толкова страдания? Защото тези лекарства биха лекували предимно физическото тяло, а на човека му е необходимо сам да направи чрез осъзнаване трансформация в духовните си тела. Лекуването само на физическото тяло ще подпуши цялостния процес на изчистване на сложния човешки организъм. Човечеството още не е извършило така необходимата трансформация в съзнанието си на причините на болестите. То още не е готово да приеме това отношение към лечението, защото все още прекалено цени физическото тяло и не е готово да го пожертва в името на еволюцията на съзнанието. За преобладаващата част от хората това тяло е единственото, което познават и което има за тях реална стойност. Те трябва да научат не само за съществуването на етерното, астралното и умственото си тяло, но и да придобият повече познания за тяхната същност, за начина им на функциониране и за връзката им с физическото тяло. Отношението на невидимия свят към смъртта на физическото тяло е съвсем различно от това на нас хората, които се страхуваме от този акт.
Затова се стремим на всяка цена да спасим тялото, без да съзнаваме, че по този начин понякога препятстваме изчистването на цялата си сложно организирана същност. В това отношение за невидимия свят смъртта на физическото тяло понякога е по-целесъобразна от неговото запазване на всяка цена. С деформациите в него, ако не можем да постигнем изчистването им и трансформацията. Може да се каже, че съвременната медицина изостава от прозрението на духовната наука за причините за заболяванията и за тяхното лекуване. По-точно между тях не е направена връзка. В голямата си част, доста материалистична и ориентирана към лекуването на физическото тяло, съвременната медицина трябва да измине дългия път до осъзнаване на истинските причини за заболяването. В основата на лечението е любовта. Страданието при болестта и състраданието, грижата и обичта, които болният получава от близките си, от лекарите, отключват трансформацията за поправяне на погрешките, причинили заболяването. Но още по-добре е, когато към това се прибави и осъзнаването на причините за него. Когато човечеството осъзнае този факт и възприеме подобно отношение към болестите, като очистване на всичките си тела, то ще възприеме и тази болест като божествено благо, което всемилостивият Бог е помислил за неговото спасение. Благодаря. Благодаря и аз на госпожа Миховска. Сега въпроси към нея. Коментари към доклада. И освен да поздравим за интересния доклад, който беше свързан с причината за болестите, и да поканим доктор Нели Филковска.